Добро утро на всички. В момента е 8:30. Направих сутрешното си кардио. Днес съм на ниски въглехидрати, на 100 въглехидрат и фаствам до към 11:30-12 часа. Реших да направя едно информативно видео, т.е. да продължа поредицата, която започнах, с това как ви обяснявам, как програмирам своите тренировки, как програмирам по-точно сплит, дърпащи, бутащи крака. Днес ще си говорим за това как програмирам аз тренировка за бутащи. Започваме от основата, приятели. Спецификация. Трябва да се подходи към всеки един индивидуално. Тоест, ако на мен гърдите са ми изоставаща мускулна група, ще започна с упражнение, което акцентира повече върху гърдите. Тоест, някаква вариация на хоризонтален прес. Например, ще започна с дъмбел прес или с бенч прес. Също може с чест прес машина. Ако обаче моята clavicular area, т.е. ерията на ключицата, горната гърда и раменете, с слабата мускулна група, на която искам да акцентирам, ще започна с упражнение, което е вертикален прес. Т.е. overhead прес, например, или shoulder прес, или incline прес. Така, тук искам да вметна нещо, защото миналия път пропуснах, че тази поредица, освен за мъже, може да се апликира също и за жени. Сега, нали, при бикини състезателките развиването на clavicular area-та, например, не е от голямо значение, но примерно при figure състезателките развитието на тази ерия е от значение. Така че ако сте figure състезателка, също можете да се възползвате от това, което споменах. Така, първото упражнение. Тук, приятели, също една от основите за мен е да подберем упражнение, което ни позволява да имаме максимална стабилност. Защо? Защото прогресирайки тежестта с времето, ние ставаме по-здрави, но увеличавайки тежестта на лоста и изпълнявайки упражнение, от което си иска повече баланс, например, тук сравнявам Incline Bench Press и Smith Machine Bench Press, шанса да се контузим при Incline Bench Press е много по-голям, отколкото при фиксираната Smith Machine Incline Press. Защо е така? Поради простата причина, че при Smith Machine движението е фиксирано. Докато при Incline Bench Press движението се изисква от мускулите да балансират тежеста. Другото интересно нещо, което намирам за себе си, е, че при изпълнението на Smith Machine, Incline Smith Machine, например, аз мога да използвам много по-добре самия мускул, да акцентирам повече на гърдите, отколкото като изпълнявайки, примерно, Incline Bench Press, когато също се опитвам да балансирам тежеста. Ще ви дам една идея, приятели. За да бъде по-разнообразна вашата тренировка, можете да направите една така вариация на упражненията. Примерно един тренировъчен блок правите Incline Smith Machine, след което правите Incline Dumbbell Press, след което пак се връщате на Incline Smith Machine и пак на Incline Dumbbell Press и така през тренировъчен блок. Интересното тук, което аз съм забелязал, е, че когато изпълнявам Incline Press на Smith Machine и след което премина на Dumbbell Incline Press и се върна после на Smith машината, забелязвам, че когато се върна на Smith машината съм много по-здрав, защото мускулите, които съм използвал, когато съм изпълнявал Incline Bench Press с дъмбели, които стабилизират мускула, се включват в това да ми помогнат да избутам тежеста. Тоест, правейки този кросовър на упражненията от едното на другото, аз успявам доста добре да прогресирам инклайн прес движенията. Така, стига съм философствал, нека преминем по същество. Как да програмираме самата тренировъчна програма? Ще ви дам пример. Да речем, гърдите са ни изоставаща мускулна група. Искаме да ги подобриме. Първата част от тренировката ще се състои от базови упражнения. Да речем, първото упражнение ще бъде хоризонтален прес, например, може да е mid incline Smith machine прес, може да е dumbbell прес,
може да е chest press machine, след което следващото упражнение ще бъде вертикален прес, например incline smith machine press, може да е incline machine, може да е overhead press. Третото упражнение ще бъде кофички. Третото упражнение ще бъде фокусирано повече върху трицепс. Първата част от тренировката е с цел да стимулираме максимално механично напрежение, т.е. mechanical tension, като използваме прогресивното пренатоварване, т.е. progressive overload. Тук мой съвет, приятели, е ако кофичките ви причиняват болка в лактите, можете да ги смените с вертикална chest press машина, която има ето този грип, тесния. Относно обем, тук какво правя аз? Според мен обема, както при натурално трениращите, така и при хората, които взимат стероиди, трябва да е съобразен с това колко добре те успяват да се възстановяват. Аз за себе си знам, че да речем 6 серии от тези 3 упражнения са ми напълно достатъчни, т.е. на упражнения по 2 серии в различен rep range, диапазон на повторения, за да мога да прогресирам всяка тренировка. Като по принцип самия rep range ми е да речем между 4 и 6 и 8 и 12 повторения. Така, пак повтарям, искам да го подчертая, че самия обем зависи строго индивидуално от вашата възможност вие да се възстановявате. Това, че за мен 6 серии са окей, за вас могат да са 7, 8, за някой могат да са 4-5. След което преминаваме към изолираните упражнения. Тук целта ми е, приятели, да използвам упражнения, които ми позволяват максимално да разтегна гърдата с максимален стреч. Тук аз съм избрал или пек дек, или кросовър машина. Така, пак припомням, целта на първата част на тренировката е да стимулираме максимално механично натоварване, mechanical tension. Втората част обаче ще е да стимулираме максимално метаболити в мускула, т.е. да достигнем максимален пъмп. Тук се стремя да съм фокусиран изцяло върху контракцията на мускула, максималното разтягане, максималната контракция, за да мога да изпомпам колкото се може повече кръв в мускула. Тук самия rep range е малко по-висок, между 12-15, понякога 15-17 или 15-20 повторения. Така, да преговорим набързо, до тук имаме общо 10 серии за гърди от 5 упражнения. Първите 3 упражнения са базови compound movements, където се стремиме да стимулираме максимално механично натоварване, а другите две са изолирани упражнения, където се стремиме максимално да стимулираме метаболити. Тук, приятели, вече идва спецификацията. Ако ви имате изоставащи ръце, като в моя случай, какво правя аз? Избираме едно упражнение за трицепс, което най-често е упражнение, което да натоварва дългата глава на трицепса. Дългата глава, която стига чак тук до скапилата. Най-често тези упражнения са упражнения за екстензия зад врат, с дъмбел, с... Аз по принцип това, което правя, е с въже на кросовър машина. Тук отново целта ми е да максимизирам втори механизъм, който спомага за стимулирането на хипертрофия, а именно метаболитната работа. Тук също мога да вметна, че напоследък доста нашумя Blood Flow Restriction, което е добър подход. Ако имате ластици, можете да използвате Blood Flow Restriction, можете да използвате и MyoReps или Drop серия, например. Целта отново, приятели, е метаболитна работа. Тоест максимален пъмп, максимален сквиз. Абе, типично изпълнение на бодибилдинг серия. Изпълняваме 3 серии за трицепс и това е напълно достатъчно. След което преминаваме към работата за странично рамо. Страничното рамо, приятели, е мускул, който може да понесе доста обем. Аз, например, включвам по едно упражнение за странично рамо в ден на пуш, в ден на пул. Тоест, ако тренирам 6 пъти в седмицата, моето фрикванси е 4 пъти за странично рамо. Така че представете си, то наистина може да понесе доста голям обем. Тук аз използвам много често кабели, не използвам свободна тежест толкова често, поради възможността на кабелите да контролираш тежестта в целия обхват на движение, в горната точка и в долната точка. Тези 4 серии, приятели, отново трябва да са с 3 или 4, нека да са 3. Тези 3 серии трябва да са отново с различен
rep range, т.е. различен диапазон на повторения. Това, което съм забелязал, нещо доста интересно, е, че ако започнем упражнението с доста тежка тежест за нас, ние ще започнем да използваме трапеца и скапилата, ще ги вкараме в упражнението, ще започнем да ги използваме, което не е оптимално за нас. Затова, според мен, най-добре е да започнем самото упражнение с лека, средна тежест. Да речем, ако започнем упражнението с тежест за 8-12 повторения, след което се върнем на тежест между 6 и 8 и накрая финишираме с тежест между 12 и 15 повторения за максимален пъмп. Извинете, за максимален пъмп, отново за максимална метаболитна работа. Така, нещо друго, нека да преговорим набързо, приятели. Първо периодизация спрямо това дали гърдите изостават или клавикулата. Периодизираме, ако гърдите изостават, започваме с хоризонтален прес, ако клавикулата с вертикален прес. Да речем, ако... не да речем, ами в една тренировка включваме 3 базови упражнения от по 2 серии, спрямо, значи обема се определя от това спрямо как вие успявате да се възстановявате. Нали, аз пак давам моя пример, 6 серии. Останалите 4 серии за гърди са от изолирана работа, където се стремиме да стимулираме максимално метаболити. След което отново индивидуално е, ако ръцете ви изостават, може да вкарате упражнение за трицепс, което да е изолирано, отново се стремиме за метаболитна работа. Хубаво е това упражнение да е насочено върху дългата глава на трицепса, която се стимулира най-добре при най-голям обхват на движение, който е в тази позиция на ръката. И накрая завършваме с странично рамо, като пак ви обясних самия диапазон на повторения и защо избирам кабели по-често. Мисля, че това е всичко, приятели, за тренировката за бутащи. Ако ви е харесала, напишете коментар отдолу. Ще оставя линк и за предишното видео, където обяснявам за тренировката за долна част, как я програмирам. Ако имате някакви въпроси, напишете отдолу. Ако ви кефи видеото, харесайте го, споделете го, покажете го на приятел, нека научи нещо ново интересно. Благодаря ви, че сте се абонирали за канала, ако сте го направили. Това значи много за нас. Единствената причина да седя аз пред камерата в момента в 9 часа сутринта, а не да си почивам, е заради вас, защото вие имате интереса да ни гледате, за което ви благодаря наистина. И ще се видим следващия път.